детски нож, с който двамата като семейство ще си послужите. Аз наистина много се надявам това да е един изключително сладък момент за вас, пък и за всички нас. Защо го казвам, ще разберете след малко. Като едно семейство, заповядайте! Един резък на чинията. Сега разбирам каква е била предимството на Шива с неговите 100 ръце. Не знам какво се прави, именно чувството, че цял живот само това. Уважаеми гости, това е първият резан от тяхната сватбена торта. Този резан има съдбата да бъде споделен, но умишлено. Нямаме нужда от помощта на други прибори, с които да споделите тази сладка торта. Защото най-сладкият начин е когато човекът те погледне в очите и когато знае, че винаги ръцете са на разположение за нежност и за ласка. И да, например, заповядайте по най-сладкия начин да споделите този хубав резан от сватбената ви торта. Станиславе, давай! Тая голяма остане, не! Давай, давай! Криси! Много сте хубави! И това го прибирам, не ви трябва, не? Защото трябва да почистите остатъците от торта с целувка! Станиславе, браво! Майстор си облизана е булката. Стига да ти се заиграваш вече. Играеш си вече, няма край. Станиславе, в присъствието на хората, с които си израснал от малък, искам да направим наистина нещо специално, да поканим 3 двойки, които са на твоята сватба. Първата е най-близката сватба, която предстои. Това на другия ми син, всъщност аз съм биологичната майка, и на моята прекрасна снаха, като следващи младоженци искам да ги поканя, за да направят генерална репетиция към своята сватба. Заповядайте! Не искам да видиш какво се прави! Давай! Нали видя? Двамата! Двамата видяхме! Двамата, хващай едно! Заедно държите ножа, На твоята ръка трябва. режете. Ще е по-лесно. Хранила съм те на майка все пак. Добре, Мили бъдещи младоженци, мои прекрасни деца, нали видяхте как става? Да ви е сладко, айде си се, папкай. Глупости! Глупости! Кой когато обича повече, другия за него ще има повече торта! Супер! Както се казва, аз съм от майката! Супер! Може да вземете тортата и да си поиграете отвънка. Следващите двойка са Чудомир и Таня. Чудомир и Таня! Чудомир и Таня! Това е кума на моя син! Много ви се моля аплодисменти за следващия кум! Заповядайте и споделете тази прекрасна сладка торта, изкушения за вашата прекрасна нощ. Знае ли човек? Браво на вас! Танче, пусни ножа, много те боля. не знам дали ти го метна на тебе. По-късно! Подавам ви и на вас да споделите красивия сладък живот на Станислав и на Криси, да ви е сладко. Давай, Танче! Обичам те, приятелка моя!
played at high volume. Drop it. Бързо ям. Последното парче е за Мишо и Наталия. Давайте. Аз съм левичар. Айде. Айде. О, по-малко. Така. Айде, че го вземи. Айде. Check this out. Айде, шефа да го вземе. Айде, шефа да го вземе. Мене остана оръжието. Jamariš? Наталия, давай, защото той малък и трябва да порасне. Много се щадите двамата. Чакай малко. Нали видях как се яде? Не гледай на мене. Трябва да няма торта. Давай тогава. Последните винаги са първи. Край! Стигаме! Край! Така, и понеже нали видяхте, че и аз имам торта, сега искам да помоля всички вие да се почистите. Аз, понеже съм сама, даме мъжа ми, отивам при него. Еми някой трябва да застане на пулта. Беби, ела при мен. Моля те, беби, ела при мен. Аплодисменти за моя съпруг. Не! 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 Хапни! Помислих, че ще ми праща с някой и викам поне дано да е дама.